И здравейте, хора! Това съм аз. Алпи БГ, с мен е Берг БГ. О, здрасти, Коста! И ние ще цикаме малко Майнкрафт. О, да, не ще направим превъртал. Днеска ще снимаме. Ама аз не знам къде се озвах. Къде си? Здравейте! Който иска да ми види скина, сега ще ви го покажа. Чакайте, хора, на мен малко ми запеца. Купил съм си го с пари. Извинете, хора, но малко на мен много ми е бъгнато и на малко и на него мамо е бъгнато. На мен ми е бъгнато. На мен ми вари по вода. А на мен не ми вари по късмет. И ти ела после. Чакай де! И ще ми видиш именето. И стой къде си? Хора. И така. Някакъв виждам палеци и кол. Ама не ми се обира кол. И хора, тук днеска, Ще снимам и на мод. да, и малко са поразвими, защото миналите епизоди направо бяхме неразвити. Дай ще го качим. Да, Този път ще го кача. Няма да забравя. Ще да, го обработя. и да. И тук сега се чупим някакви дърводелки. И хора, чакайте да видите, че аз намерих коне. Но това вас едва ли ви интересува така. Така, ние отиваме на лов за дърво. До мен ли си? Да видя. Да. Обърни се и ще видиш. Добре. Представя ти скина ми е много пари. Представете си, скина ми е много тъп. Е, мой тъп ли? Не. Аз моето купих за 20 лептинта някъде. Сигурно Толкова има у хора в този Google. Пишеш ти скинове с пари. Той излиза веднага. Опа, хора, имаме една грешчица. Аз направих нега дърво. Какво? Пак е дърво. Да. Ама къщата се бъде от нега дърво ли? Вече по-хубава, като надъпле. О, да. Направи на братичка. Направя. Ела при мен да ми влиш. Или една кирка. Не, направи ми такова каменна. Чакай, аз още не съм събрал камък. Намери камък. Добре, де. Тук до мен май се... Хора, много вика той. Еми, Хора, клипа ще е 15 минути някъде, защото телефона ми бързо играва. а пък моят таблет много бързо бъгва, така че извинете, хора. Клипа ще е 15 минути или 20. Утре като ще бъдем, ще направим новия клип. Да, утре нагледайте в... Колко часа да нагледат? И така. Добре, ще ти направя на кирчета. Една за мен, една за теб. Ама искам каменна, братва. И за... Какво? Ще има клипчета, Майнкрафт в училище. Хора, нещо ми бъгва, не мога да вървя. И Ето ти една брадичка. каква е? Дървена. Аз казах каменна. За кой вземаш дървото и мишка? Не съм ти взел никол. Черена мишка, Браво. Аз ти хвалих брадата. Къде е? Ти ми фърли уербенчо. Аз брадва не виждам, бе. Лоф идея. Дръж. Абе, що ти хваля? О, дай ми кирка, мерси много. Значи самплинг.
Кажа, фали ли ми нищо е? Ай, фали на парада, няма да е такова. Изгледа да ти фалиш диамантите. Ти ми дай пречки. Ама кирка ти дадох аз. Нека ти брадоте. Ма ти пречките. И така хора, виждате става нож. Кирката. Става перфектно и виждам зомбита. Бързо ще си направя една каштурка. Преди да рокът ненормален. Ще да кажа точно даро. И хора, той докато прави, аз пак ще влезе в сервера, защото много ми лагва и бъгва. Това вас едва ли ме интересува. Влезе от самото на къща. Туди е къща. Ами, може да съм където ти съм. Ти видиш ли ми скина да съм при теб? Може да ме клипче на Roblox. Ще съм про там. Толкова малко ли ще ни е къща? Каква искаш да е? Като на дъпли? Аз ще затворя. Ще идваш ли? Да. Какво чакаш? И така хора. Ще чакам и касани. Ама, докато стане нощ, няма как да... Ден бе, какъв нож? Да, докато стане ден. Не знам. Хора, ще има клипчета също на GTA 5, GTA San Andreas, Scrap Mechanic, CSGO, CS 1.6. И най-накрая клипът ще бъде от Майнкрафт. Нали? Не. GTA 5. Не. Казвайте ми ако искате скина ми, ще го продам за 2 лева. Ако искате, пишете в коментарите нещо, дето може да се развие малко. И така. Обичам да подскачам. И така хора. Това е от мен, аз съм Алпи Беги, това е от мен е Бели Беги. И до следващия път. Чао! Hello, hello. Чао, чао, чао. Здравейте.